Стигнати сърцата отворени и викаме към Вашия живот, казвайки: ето ми, Боже мой, пред престола на мъдростта, ето ми, Боже, пред Твоето лице, проличайки пред Тебе, Боже мой, пред Твоите нозе, идвайки в името на Исуса Христа, името, което е дадено на нас, мъжовете, името, което е над всяко друго име, идвайки да се поклоним Всевишни Боже, идвайки, Боже мой, да поклоним глава пред Тебе, Боже мой, да поклоним сърце пред Тебе, Боже, да Те хвалиме, да величаваме Твоето име, Твоето Слово казва: дигнете ръцете си и величайте Бога. Хвалете го рано сутрин и късно вечер, докато си легнете, славете името Му. И днес тук, Боже мой, да направим точно това, да хвалим Твоето име и да можем Ти, Боже мой, Твоето присъствие да дойде от небето тук на това място. Ние Ти благодарим за благодарим Татко Небесен, че Ти си реален Бог и Ти чуваш нашите молби. В името на Исуса, святи души, каним Те да дойдеш да запълниш тази атмосфера, Боже мой, да запълниш това място, да запълниш всяко едно сърце, всяка една душа, Боже мой, и бигайки към Тебе, Боже мой, защото Ти си нашата надежда, Ти си нашето спасение, Боже мой, където другите да отидаме, Боже мой, където отидаме, Боже, освен пред Тебе, защото само Ти имаш думи за вечен живот. Затова говори ни тази вечер, Боже мой, говори ни самокъщи Татко Небесен, искам тук да чуем от Тебе, Боже. Необходимо моето си се вкъщи и чуй нашите молби, Боже мой. Нека нашето спаление, Боже мой, да дойде пред Тебе, вълнуваеща омата. И нека, Боже мой, молбите на сърцата ни да достигнат до Тебе, самокъщи Татко Небесен. В името на Исуса Христа ни Ти благодариме и славиме само Твоето велико име. Това е името на Исус Христос. Цялата църква казва: Амин. Може ли да Даваме Ти почит, чест и слава, издигаме ръце към Теб, обичаме Те, Татко наш, даваме Ти почит, чест и слава, издигаме ръце към Теб, обичаме Те, Татко наш, велик си Ти, чудеса извършваш Ти, няма никой като Теб, няма никой като Теб, велик си Ти, чудеса извършваш Ти, няма никой като Теб, няма никой като Теб. Даваме Ти почит, Боже. Хайде всички заедно. Даваме Ти почит, чест и слава, издигаме ръце към Теб, обичаме Те, Татко наш, даваме Ти почит, чест и слава,
никой като теб, велик си ти, чудеса извършваш ти, няма никой като теб, няма никой като теб, велик си ти, чудеса извършваш ти, няма никой като теб, няма никой като теб. Слава на Господа! Алелуя, свят си, Господи. Така, продължаваме да хвалим нашия Господ и Спасител. Нека се изправиме да му дадем почит, да издигнем ръцете си, понеже Господ е добър към нас. Алелуя. И аз също. Когато бях сам, ти ме намери. Когато бях сам, ти ме откри. Когато бях сам, ти ме намери. Когато бях сам, ти ме откри. Ти ми каза, не бой се, ти ми каза, обичам те, ти ми каза, аз съм с тебе, очуй ме. Ти ми каза, не бой се, ти ми каза, обичам те, ти ми каза, аз съм с тебе. Ти ми каза, не бой се, ти ми каза, обичам те, ти ми каза, аз съм с тебе. Алелуя. Дори в долината на мрачната сянка, ако ходя, знам ти си с мен. Дори в долината на мрачната сянка, ако ходя, знам ти си с мен. Ти ми казваш, не бой се, ти ми казваш, обичам те, ти ми казваш, аз съм с тебе. Ти ми казваш, не бой се, ти ми казваш, обичам те, ти ми казваш, аз съм с тебе. Благодарим ти, Боже, че си с нас. Отдаваме цялата слава на Тебе, Боже. Свят си, Боже. Ти ми казваш, не бой се, ти ми казваш, обичам те, ти ми казваш, аз съм с тебе, не бой
бой се. Ти ми казваш, не бой се. Ти ми казваш, обичам те. Ти ми казваш, аз съм с тебе. Когато бях сам, ти ме намери. Когато бях сам, ти ме откри. Когато бях сам, ти ме намери. Когато бях сам, ти ме откри. И ми каза, не бой се. Ти ми каза, обичам те. Ти ми каза, аз съм с тебе. Не бой се. Ти ми каза, не бой се. Ти ми каза, обичам те. Ти ми каза, аз съм с тебе. Амин. Благодарим на Господа за Неговите обещания към нас. Преди да промълвя, ти говори върху мен. Толкова добър си ти към мен. Преди да взема дъх, ти вдъхна върху мен. Толкова благ си ти към мен. Съкрушаващата и безкрайна Божия любов, тя издирва ме, привлича ме, измива моя грях. И аз заслужавам, но я приемам, даде себе си за мен. Съкрушаващата и безкрайна Божия любов. Когато бях презрян, не се отказа ти от мен. Толкова благ си ти към мен. Когато бях далеч, ти плати цена за мен. Толкова благ си ти към мен. Съкрушаващата и безкрайна Божия любов, тя издирва ме, привлича ме, измива
заслужавам, но я приемам, даде себе си за мен. Съкрушаващата и безкрайна Божия любов. Благодарим ти, Господи, че ти даде себе си заради нас, че ти погина вместо нас, Господи, и води цената на кръста, Господи. Отдаваме цялата слава на Тебе тази вечер, Господи. Слава! Амин. Благодаря. И продължаваме да хвалим Неговото свято име, понеже Той заслужава да го издигнем, да го величаваме, понеже Той е истинен Господ, който ние служиме. Алелуя. Алелуя. Той е цар, цар и Господар, Той винаги ще бъде с мен. Той е цар, цар и Господар, Той винаги ще бъде с мен. Скоро ще се върне, няма да остави, няма да забрави своите чада. Скоро ще се върне, няма да остави, няма да забрави своите чада. Хайде, ръцете! Не съм сам, Исус е с мен, Той винаги ще бъде с мен. Не съм сам, Исус е с мен, Той винаги ще бъде с мен. Скоро ще се върне, няма да остави, няма да забрави своите чада. Скоро ще се върне, няма да остави, няма да забрави своите чада. Алелуя. Скоро ще се върне, няма да остави, няма да забрави своите чада. Скоро ще се върне, няма да остави, няма да забрави своите чада. Алелуя. Благословете се, Господи. Свято да бъде името Ти. Продължаваме да го хвалиме, да издигаме нашия Господ и Спасител. Нека пеем всички заедно.
Душата ми вика към Тебе, отвори свято небе. Душата ми вика към Тебе, Исусе от Назарет. Душата ми вика към Тебе, отвори свято небе. Сила дай за Твоята църква, Исусе. Сила дай, любов ми дай. Сила дай за Твоята църква, Исусе. Сила дай, любов ми дай. Сила дай за Твоята църква, Исусе. Сила дай, любов ми дай. Ти враждебна я зная, твою срещу духа, много святе посине и побеждава света. Вода ти враждебна я зная, твою срещу духа, много святе посине и побеждава света. Сила дай на Твоята църква, Исусе. Сила дай, любов ми дай. Сила дай на Твоята църква, Исусе. Сила дай, любов ми дай. Алелуя! Амин. Сега продължаваме да го хвалиме с нова песен. Свет. Има сила в името на Исус. Има сила в името на Исус. Има сила в името на Исус. Да разчупи окови, да разчупи вели, да разчупи окови. Да разчупи окови, да разчупи вели, да разчупи окови. Има сила в името на Исус. Има сила в името на Исус. Има сила в името на Исус. Да разчупи окови, да разчупи
разчупи, помогни. Да разчупи любови, да разчупи вериги, да разчупи, помогни. Ще издигам знамето на Исус. Ще издигам знамето на Исус. Ще издигам знамето на Исус. Да разчупи любови, да разчупи вини, да разчупи помощи. Да разчупи любови, да разчупи вини, да разчупи помощи. Ще воювам в армията на Исус. Ще воювам в армията на Исус. Ще воювам в армията на Исус. Да разчупи любови, да разчупи велики, да разчупи помощи. Да разчупи любови, да разчупи велики, да разчупи помощи. Ще издигам глас молитва към Исус. Ще издигам глас молитва към Исус. Ще издигам глас молитва към Исус. Да разчупи любови, да разчупи велики, да разчупи помощи. Да разчупи любови, да разчупи велики, да разчупи помощи. Ще издигам името на Исус. Ще издигам името на Исус. Да разчупи любови, да разчупи велики, да разчупи помощи. Да разчупи любови, да разчупи велики, да разчупи помощи. Ще издигам името на Исус. Ще издигам името на Исус. Ще издигам името на Исус. Да разчупи любови, да разчупи велики, да разчупи помощи. Да разчупи любови, да разчупи велики, да разчупи помощи. Алелуя! Благословен да бъде нашия Господ. Алелуя! Свят е. Алелуя! Благословен да бъде нашия Господ и Спасител Исус Христос от Назарет. И днес отново може да кажем Христос възкресе! Алелуя! Христос възкресе и Христос възкресе наистина в нашия живот. Така че нека се изправиме, нека наведеме главите си и се помолиме на нашия Господ, Бог, който вижда в тайно, да го изяви на нас в яве. Алелуя! И ние казваме тази вечер: Всемогъщи Господи, Тате, стоиме пред Тебе със сърцата си, с душите си. И ние тази вечер искаме да проумяваме хляба на живота. Искаме да проумяваме Твоето свято, неприкосновенно Божие Слово, което да дойде в живота ни като двуостър меч, който да разделя, да пронизва
и слово, което да ни назидава, обещава и изгражда в Христа Исуса. И тази вече отвори сърцата ни, умовете ни, когато слушаме Твоето слово, нека разбираме, нека да дойде сила, помазание, вдъхновение от Святия Дух. И когато чуваме Твоето слово, да допринесе вяра в нас. И всички ние казваме амин, да бъде в мощното име на Исус Христос. Амин. Може да седнете, да вземете вашите места. Аз ми долата. Алелуя. Колко от вас се радвате да бъдете в домът на Господа? Алелуя. Ще се молиме след това за нашите работещи братци и сестри, които са на работа. И ще се молиме и за онези, които ги няма. Онези, които се намират на друго място, но не е в Божия дом. Така, нека се отвориме Евангелието на Йоанна 19 глава, т.е. 20 глава, Евангелието на Йоанна 20 глава. Ще прочетеме от стих 19, алелуя. Колко от вас бяхте благословени за Великден, бяхме си прекарали чудесно и продължаваме да прекарваме чудесно в Господа, понеже казва, радостта в Господа е нашата сила. Чуйте, силата ни е в Господа, силата ни е в това, когато се радвам в Неговото присъствие. Силата не е колко си силен физически, силата не е колко си материално добре, колко пари имаш в джоба, силата не е колко хубава кола караш, но силата е когато се радваш в Божието свято присъствие и ние казваме амин. И така, надявам се, вънка не ви пречат, но нашето внимание е насочено към Божието Слово и тук сме да чуем Божието Слово, да го приемем и да живеем спрямо Божието Слово. Така, нека четеме Евангелието на Йоанна 20 глава, стих 19. Това е след възкресението на Исус. Ние все още сме на възкресение и докато дойде Господ, ще бъдем за възкресение и ще чакаме Неговото славно идване, затърбяване и грабването на църквата, която сме ние. Аз съм църквата, ти си църквата, той е църквата, всеки един, който вярва и приема делото на Исус Христос на кръста. Амин. И нека четеме. Стих 19 казва така. А вечерта на същия ден, първият на седмицата, когато вратата на стаята, където бяха учениците, беше заключена поради какво? Страх от кого? От юдеите. И Исус дойде, застана насред им, каза: мир вам! Каза, вратата беше затворена, Исус дойде, влезна и застана по средата на самата стая и каза: мир вам! И тази вечер тук съм да ви кажа, да ви предам думите на Исус и затова съм тук по средата на този амвон, на тази платформа и да ви кажа мир вам. И чуйте, продължава и казва, и като рече това, показа им какво? Показа им какво? Ръцете си, показа какво? Ребрата си. И зарадваха се какво учениците, когато го видяха Господа. И Исус пак им рече: мир вам! Както Отец прати мене, така и аз изпращам вас. Като рече това, дъхна върху тях, дъхна върху тях, дъхна върху тях. Друг превод казва: духна върху тях. Друг превод казва: духна върху тях. Какво им даде? Духна върху тях и им каза: приемете, приемете, приемете какво? Святия Дух. На който каза: простите греховете, простени им са. На който задържите, задържани са. И църквата казва амин.
Тази вечер може да видим много неща, велики тайни в Божието Слово и бързам, искам да хвана още от самото начало. Чуйте какво се случва. Това е в същия кой? Ден. Чуйте, казва, а вечерта на същия ден. По-рано в 11 стих на същата глава, 20, казва, Мария стоеше къде? На гроба рано сутринта, още слънцето не е изгряло. Мария отиде да помаже, да види Христовото тяло, но ангелът беше там. И в същия ден, когато видяха Христос, че не е вече в гроба и тялото му, което положиха там, вече не е там, и ангел Господен дойде и каза, защо търсите живият между мъртвите? Няма го тук. И тогава разбираме, че Петър и всички други тичаха към гробът и когато видяха, Исус не е бил там, но той възкръсна от смъртта, победи смъртта и ада и взе ключовете, за да може днес ние да живеем чрез него. И в същия ден и в същата вечер Исус не е закъснял и отново дойде между своите си. Алелуя! И аз искам да питам, защо в същия ден, в същата седмица, на първия ден на седмицата, същата вечер, той дойде да ги посети? Защо? Не беше ли достатъчно те да видят и да разпознаят, че той е възкръснал? Не беше ли достатъчно Петър да отиде и да види празния гроб? Не беше ли достатъчно Йоан да отиде да види празния гроб? Не беше ли достатъчно Мария, Магдалена и всички останали, които видяха, че Исус не е там? Не беше ли достатъчно за тях? Те се зарадваха, учителят го няма. О, ние си спомнихме, че той трябваше да възкръсне. Но чуйте, сърцата им нещо се случи в техните сърца. Какво се случи в техните сърца? Нека видиме. И каза в същия ден, на първия ден на седмицата, когато вратата на стаята, където какво бяха учениците, какво беше с тази врата? Заключена откъде? Отвътре и никой не може да влиза отвън навътре и от вътре навън. Вратата беше заключена. И аз питам, какво се случва? Възкресение? Христос го няма, той вече не е между мъртвите и същата вечер всички се събраха заедно и нещо се породи в тях. Сърцата им бяха притеснени, утеснени. И не само сърцата им бяха затворени, но и вратите им бяха затворени. Аз имам чувство, че тази музика вече е тук пред вратата. Нали? Но, слава Богу, че не ви пречи и на мен не ми пречи, понеже нашите сърца не са заключени и нашите врати не са заключени. Те са отворени и те ще продължават да бъдат отворени и те ще продължават да бъдат отворени, за да може, чуйте, Господ да не му се налага да влиза през стените, а да си ползва вратата. Алелуя! Чуйте какво се случва. Учениците събрани заедно същата вечер. Искам да помните, казва същата вечер. И след това ще ви прочета, отново казва и на сутринта на следващия ден. Чуйте, аз много харесвам, когато Божието Слово казва, че вече може да има трудности и проблеми, може да дойдат такива неловки моменти, може дявол да дойде вечерта да те притесни, да те оттесни, проблемите, трудностите да те навръхлетят. Но винаги Божието Слово казва, на сутринта идва какво? Веселие. На сутринта идва радост, на сутринта идва благословение, на сутринта идва освещителните времена.
Чуйте, независимо какво ще прекарам вечерта, независимо как ще прекарам вечерта, независимо моментното състояние, независимо от това, което ме сполетява, аз знам, че иде сутрин. Ако днес, тази вечер съм уморен, утеснен, притеснен, безпаричие, трудности, болести, чуйте, аз трябва да знам, че това не е моето състояние. Това не е временното ми състояние, но това е нещо, което ще премине преходен път. Защо? Понеже на сутринта нещата ще бъдат променени. И ако тази вечер вие мислите какво докторът, лекарът ви каза, каква е диагностиката във вашия живот, и ако тази вечер някой ти е казал, че не ти остава много живот, и ако някой ти каза, чуйте, ще дойдат и ще ти вземат онова, което до сега не можа да го платиш. Чуйте, ако сърцето ти е оттеснено, притеснено, трябва да знаеш, че ти ще преминеш. Ти ще преминеш. И казва, дори през долината на мрачната сянка, ако ходя, казва, няма да се уплаша от зло. Защо? Понеже казва, ти си с мен. Идва сутрин. Кой ще каже, идва сутрин? Идва сутрин. Идват хубави времена. Идват освежителни времена. Идват благословени времена. Идва време на изцеление. Ако сега не се чувствам добре, сутринта това ще се промени. Ако този час не се чувствам добре, след това ще се отиде от мене, понеже аз няма да го задържа, аз няма да го приема, аз няма да го послоня. Защо? Понеже чакам моя Господ да влезе. И той казва, призовете ме кога? Призовете ме в ден на напаст. И казва, аз ще дойда с голяма сила. И казва, аз ще те избавя. Ако днес ситуацията не е никак роза от твоя живот, не чакай, а казва, призови Господа и Той ще дойде и ще обърне нощта в ден за тебе. Ще обърне тъмнината в светлината за тебе. Ще обърне болестта в радост за тебе. Ще обърне безпаричието в паричие. И ако не можеш да си платиш банката, чуйте, тази вечер Той ще извърши съдба в твоя живот. И той ще промени. Ако днес все още си безработен, чуйте, тази вечер кажи чао, чао, безработица. Чао, чао, безпаричие. Чао, чао, болест. Чао, чао. Проблеми, трудности, довиждане. Чао, чао на вас. Защо? Понеже аз чакам Господа. Аз чакам Господа. И казва, благословени са онези, които чакат Господа. Благословени и блажени са онези, които чакат Господа и са направили Господ тяхното упование, крепост и сила. Давид казва в неговата молитва и казва, Господи, кой ще живее под Твоя покрив? Кой ще пребъда под Твоята сянка? Кой, Господи, кой? Не е ли онзи, който се бои от името Ти? Не е онзи, който те чака, онзи, който те приветства, не е онзи, който стои пред тебе, не ще ли живее под твоят покрив? Абсолютно. Абсолютно. Чуйте, не ходете според това, което виждате. Апостолите, учениците, какво видяха? Какво видяха? Те видяха нещо, което обърна живота им. Видяха хаосът, отидоха, Исус не е в гроба, тялото му го няма. Дойде си някакъв човек, който те казаха, градинарио, познаваш ли, знаеш ли къде е тялото на Исус? Той каза, вижте, той не е тук, той възкръсна. Ангел Господен се яви и те въпреки това, сърцата им отеснени, притеснени. И се прибраха се и тогава се наложи Исус лично. Исус лично да дойде. И чуйте, вечерта на същия ден, първият ден на седмицата, кой ще каже първият ден на седмицата? Защо първият ден? Чуйте, началото на седмицата винаги е важно как стартираш първият ден от твоята седмица. Много важно как стартираш първият ден от твоята седмица.
Чуйте аз какво правя. Всеки понеделник, първият ден от седмицата сега е понеделник, за евреите първият ден от седмицата е неделя. И първият ден от седмицата, когато настъпи и първият ден от месеца, аз казвам, Господи, благословен да бъде този ден. Благословен да бъде Господ Бог Велики, който ни дава всеки ден живот. И този ден го предавам в ръката ти, като изискам ти да благословиш, да пазиш, да закриляш, както мен, домът ми, служението от църква, така да пазиш онези, които са с мен и около мен. И след това казвам да благословиш цялата тази седмица от понеделник до неделя. Кой ще каже мен? И след това казвам всеки Божий ден до краят на месеца април или май да бъде благословен. И всеки ден от животът ми до края на годината до декември да бъде благословен. Но чуйте, когато казвам благословен, тази дума не е достатъчна. Моля? Когато казвам само да бъде благословен, това не е достатъчно, понеже болестта също е благословение. Моля? Болестта също е благословение. И ние когато казваме, Господи, благослови ме, трябва да кажем с какво, понеже трябва да внимаваме какво ще дойде в живота ти. И Исус каза в книгата Яков, каза, че братя, изпитанието, казва, не се безпокойте, не бойте се, казва, радвайте се, нали, отново ще отидем малко там след малко. Казва, радвайте се, когато падате къде? В разни изпитни и изкушения. Защо? Казва, понеже изпитанието на вашата вяра ще произведе какво? Твърдост. И твърдостта трябва да извърши делото си до край, до съвършенство, за да може вярата ви да бъде изчистена, прекарана през огън, за да може да се види доброто, силата, чистотата на твоето вярване. Амин. И каза, тя ще бъде прекарана през огън. Чуйте, изпитанието идва да изпита, да види, да затвърди и да закали твоята вяра. И когато дойдат изпитания и ни казваме, благослови ме, и Бог каза, нека сега да видя твоята вяра, на какво ще устои. И когато те върхлетят тези неща, трудности, проблеми, изпитания, изкушения, ни казва, о, Господи, какво става? И ти искаш да те благословя. Затова, когато казвате, Господи, понеже това за следващия път, петък, идещия петък, ще проповядвам за благословението. Не пропускайте този петък, понеже не знам дали сте го чули до сега, или дали ще го чуете от някъде другаде, но не пропускайте да чуете Божието послание и Божието благословение. Този петък. И когато казваме, Господи, благослови ме, трябва да кажем как, защо? Понеже когато ние казваме, Бог знае, и след това Той казваме, добре, нека сега да видим, понеже когато идваме при Бога, как получаваме? Как получаваме? Ай, не знаете. Когато идваме при Бога, как получаваме неща от Бога? С вяра! Жената с кръвотечението, как получи изцелението си? С вяра ми. Единственият начин да получим от Бога каквото да е чрез вяра. И ние когато казваме, Господи, благослови ме, за онези, които казват, чак сега, той какво говори глупости, че благословението идва с трудности. Чуйте, когато ти казваш, Господи, благослови ме, Бог те благославя, за да може да види вярата ти, как ще заработи. И тази жена, когато отиде с кръвотечението при Исус, тя отиде и взе какво? Изцелението си с вярата е тази, която протяга ръка и взима от Бога. Но същата вяра е тази, която преминава, и книгата Яков казва, през изпитания, трудности, бури, изкушения.
И каза, но ти трябва да устоиш. И затова, когато казваме благословиме, Бог очаква да види вярата ти докъде ще отиде. И когато дойдат трудностите, болестта върху живота ти, и ти си казва, Господи, аз те моля да ме благословиш, а ти ми даваш трудни моменти в живота ми. Какво се случва? Ето, давам ви малко от следващата проповед. Затова трябва да знаем като църква как и по какъв начин идва Божието Слово към нас. Чуйте, вярата е тази, която отива и протяга ръка и взима. Исус се обърна и каза, кой се допря, кой се докосна до мене, понеже какво излезе от мене? Какво излезе от Исус? Сила. Казва, сила излезе от мене. Когато ти си допреш до Исус, чрез вяра, чуйте, сила излиза от Бога, идва върху. И затова казва, ето ще изпратя върху вас кого? Святия Дух. И ви го приемете. Тогава ли настъпи денят на Петдесятницата? Така че слушайте внимателно. И четеме първия ден от същата седмица. Чуйте какво се случва. Първия ден. Затова, когато настъпи първия ден на седмицата, винаги искам да си спомните Божието Слово. Когато настъпи първия ден от месеца, винаги трябва да си спомните това Слово и да кажете, Господи, ела и отключи. Какво да отключи Бог? Каза така, и първият ден от първата седмица, т.е. първият ден на първата седмица, каза, когато вратата, в която каза, те стояха всички заедно учениците, беше какво? Заключена, залостена, с няколко вида катинар, заключена. Христос възкръсна. Радост трябва да дойде в живота ти, в усмивките им, в сърцата им трябва да бликне радост, но те като че ли нямаха така. И те се събраха на едно място, като това място. Колко души бяха? Колко ученици бяха? Моля? Ама не са били всички там. Някои бяха горе на митинга. Тома не беше там. Още двама заведени братя не бяха там, които вървяха по пътя за Емаус. Христос умря и те се разпръснаха. Помните ли предишната проповед? Каза, ето, тази вечер ще се съблазните, понеже е писано, че когато се порази пастора, овцете ще се разпръснат. И Исус бе заловен и всички се разпръснаха. Всички се разпръснаха. И затова Той идва лично. Затова Той идва лично. Застава, минава през вратата, минава през стените, през заключените врати. На Него не му трябва ключ да отвори твоята врата. На Него не му трябва ключ да отвори вратата на твоето сърце. На Него не му трябва ключ за твоя сейф и да си бръкнеш, да си извадиш 2 лева. На Него не му трябва. Той влиза директно, понеже Той е Господаря. И по-надолу става много интересно. Казва, те разбраха, че този е Господ, обаче никой не смееше да го пита. Колко души бяха там? На пръсти. Колко души бяха там? Може би 8-9. Тома не е бил. Другите двама ученици бяха за Емаус. Няколко жени, оплашени жени, а мъжете повече оплашени от жените. Не ми вярвате? Аз ще ви кажа, мъжете, учениците бяха по-оплашени от жените.
Защо? Понеже когато Исус висеше на кръста, единствено Йоан и още някой ученик бяха там. И всички жени, които бяха с Исус, включително и майка му, стояха пред кръста там на Голгота. Всички други дим да ги няма. Защо? Понеже се оплашиха за живота си. Оплашиха се за живота си! Исус го няма! Пастора го няма! Нас дим да ни няма! Днес отворих вратите отворени и сега мухи. Исус го няма и всички дим да ги няма. Всички по пътя някъде. То пастора го няма, аз ще дойда. Чакай сега. Чуйте, Исус знае кой е там. Той точно за това дойде. Понеже видя, че те се разпръснаха. Те се разпръснаха. И малко по-нататък в същата 21 глава той трябваше да се яви един път, два пъти, три пъти, 8 пъти, няколко пъти Исус се явяваше на тях през тези 40 дни на земята. И на третия път, когато 21 глава той се яви, той каза на Петър: Петре, ела сега малко. Време е да събереме онези, които бягат за живота си, да ги върнеме. Понеже казва, всеки, който иска да спечели живота си, че това нещо го бие много, който иска да спечели живота си, ще го изгуби. А онзи, който изгуби живота си, ще го намери. Как става? Как трябва да изгубим живота си? Чуйте, приятели, тук става нещо много интересно. Стих 19 на 20 глава. Казва, там стояха учениците му, не всички, половината избягаха за живота си. Малцината, които останаха, те трепереха. И жените, които бяха там, мъжете бяха по-оплашени от жените, понеже те знаят. Те хванаха кого? Кого взеха? Исус. Кого убиха? Исус. Тях не ги интересуват жените. Те искат мъжете. Ще ни убият. И най-вече се оплаши Петър. Понеже той беше следващия. Може би Йоан, макар че бил най-малък. Да не говорим за Андрей, Филип. Тома го няма. Какво стана сега с църквата? Какво правиме? Чуйте, Бог винаги има план. Аз затова казвам, че църквата принадлежи на кого? Тя е на Бога. Църквата принадлежи на Бога и Исус има работа с църквата си. Исус има работа с пастора, Исус има работа с Петър, Исус има работа с Йоан, Исус има работа с Мария Магдалена. Исус има работа с всички. И знаете ли на кого той се яви, когато те отидоха на гроба? На Мария. На Мария. И каза, аз сега отиди и кажи на кого? На учениците. Отиди и кажи на братята си. Чуйте, Исус употребява не само мъже, Той ще употреби и тебе. И тебе. Всеки, който предаде сърцето си в ръката на Бога, Бог ще го употреби като оръжие, инструмент, чрез когото Той ще освободи какво? Словото му. И Той употреби Мария Магдалена и каза, отиди, разнеси, изпрати съобщение до братята, че аз възкръснах, както казах преди. Днес ние казваме, жените не могат да проповядват. Жените не им дадено да говорят. Жените трябва да мълчат. Чуйте, това не е така. Никак не е така. Чуйте, когато Святия Дух дойде, Той дойде върху кого само? Върху мъжете? Върху жените? Когато Святия Дух дойде, Той дойде и изпълни всички.
Той дойде и изпълни всички. И ако ти кажеш, Господи, ела, аз отварям сърцето си, казва, аз ще дойда и ще направя какво? Обиталище. Аз ще дойда и ще се настаня. Обиталище означава, ще дойда и ще се настаня при тебе, в твой дом, в твоето сърце и ще живее с тебе. Това е обиталище, място, което Той е там. Амин. Църквата е на това място, е място, където Исус обитава, понеже е осветено, предадено на служба. И Той винаги е тук. Сега, ако Той отвори вашите духовни очи, вие ще го видите на това място. И ако Той благоволи, може да се яви и всички да го видиме, както влезна при учениците и да каже думите мир вам. Мир вам. И всички ще избягаме. Те видяха и се замълчаха. Защо? Понеже казва, те се помислиха, ако кажат нещо, какво ще се случи? И те всички познаха, че това е Господ. Но се мъкнаха. Чуйте, Божието присъствие никой не може да каже нищо. Когато видиш Исус застана пред тебе, Исус стои така пред тебе, както аз съм, някой ще смее ли да го попита нещо? Някой ще смее ли да го попита нещо? О, брат, аз само да види Исус! Аз веднага ще се затичам, ще го прегърнам, ще му кажа еди си какво, ще искам еди си какво. Аз не мисля така. Имаш един човек малко по-нататък, нарича се Тома. Това е в 21 глава, когато Исус се явява отново за втори път. Но преди да се яви, преди да свърши тази история, която ви проповядам, всички ги казаха: Ей, видяхме Исус, дойде, всичко беше затворено, залостено. Айде, тия полудяха. Айде, нещо ми стана на тия. Ей, братя, осъзнайте се, ние го видяхме, там виси, там на къста. Ние сме свидетели как го положихме в гроба и затулихме ония голям камък. Тома каза: вие не се ли спомняте тези неща? Май забравихте тези неща. Знам, че много ви се иска. Но аз, ако го видя, както вие казвате, аз ще искам да видя какво. Ще искам да видя какво. А когато той ги показа, къде беше той? Нямаше ли. Исус дойде, без те да кажат нищо. Той какво им показа? Какво им показа? Ребрата си. Но Тома не беше там. И той каза: ако аз бях там, ще кажа: дай да видя, дай да сложа пръста, дай да бъдна малко по-надълбоко. И тогава може би ще кажа на вас: това е. Но докато не го видя, няма шанс. Исус, когато го направи, той не беше там. Но когато той се яви, това ще за следващия път, той отиде да направи тези неща. Какво направи? Падна в Божието присъствие и каза: Господ мой, Бог мой. Но сега няма да ви проповядам за Тома. Има много по-важни неща в 19 стих на 20 глава. И чуйте, стаята беше заключена и учениците бяха вътре, останали малцина на брой, избягали половината, останаха с няколко крехки жени. Исус, когато видя, че те са слаби, немощни, отчаяни, без надежда, без бъдеще, тогава не само той дойде, влезна, каза: Бог прави път там, където брат, нямам пари да си платя заема. Чуйте добрата новина. Бог прави път там, където няма. Какво означава това? Ако тази вече нямам пари за заема,
Не се знае, сутринта може да имам, някой може да похлопа на вратата. Някой може да ме срещне, да ме вземе на работа и парите ще дойдат. Затова казва Божието Слово, че затова казва Божието Слово, че ние трябва да вярваме и да чакаме Господа на славата. И чуйте, дори всичко да е заключено, залостено поради страх. Те се бояха за живота си. Страх за живота си. Чуйте, страхът, нека да ви кажа нещо за страха. Исус какво ги учеше цял живот, когато беше заедно с тях? По-силно. Исус ги учеше винаги да вярват. И вместо те да вярват на думите на Исус, какво се породи в тяхното сърце? Страх. Чуйте, страхът също е вяра. Вяра за какво? Оле, лекарът ми каза, еди си какво, аз ще умра. И те вярват, поради страх, вярват, че те ще умрат и накрая какво става? Умират. Идва лекар и каза, ако ти не пиеш тези хапчета, значи, когато ги спреш, живота ти прекъсва. И ти от страх, това, което той ти каза, ти ги пиеш, понеже вярваш, че когато ги спреш, ти ще умреш. А добрата новина е, че Исус умря за теб, за да може ти да живееш. Там, където Той умря, ние възкръснахме. Там, където Той победи смъртта, ние се съживихме с Него. Страх. Страхът е вяра. Днес хората се страхуват, ако се качат в самолета и се качат малко нависоко в небето, те се боят, ако нещо се случи, ще умра. Най-големият страх на човека е да не загуби живота си. Вярно ли? Нека да отидем малко Матея 6 глава. Хората се боят от какво? Казва, ако няма какво да едем и да пиеме, какво се случва? Какво се случва, ако не едем и пиеме? Имаше една вдовица в Стария Завет при пророк Илия. Имаше глад по лицето на земята, глад. И пророка дойде при тази вдовица, която загуби мъжа си и каза, направи ми нещо да ям. И жената каза, ти бързикаш ли се, подиграваш ли се, Божи човече? Да, аз имам една шепа брашно и малко масло, като го направя, като ядеме и след това ще умреме. Ето, планът е направен, тя има план, яде и умира. Няма повече, свърши. Тя вече има план, тя се вижда готова, приготвена. Даже може би предварително си приготви чиз. Там, как се казва, не знам. Има план! Но Господният човек, пророк, дойде до нея и каза, добре, ти искаш да ядеш и да умреш, но преди да умреш, каза, нахрани първо мен. Нахрани първо мен. Това е също от следващата проповед, да знаете. Аз ви давам малко да знаете какво ще е следващия път. И човека какво каза? Нахрани ме, дай първо аз да ям, а след това дали ще умреш, ще видиме. Нахрани мене, дай това, което имаш. И тази жена каза, ще рискувам. Няма значение. Божий човек е, ще му дам. Всичко! Какво даде на него? Всичко! Какво му даде? Всичко! Последния си залък направи на Божия човек и тя го нахрани. И той какво е направи с нея? Благослови я. Алелуя. Това е от следващия път, проповедта петък. Чуйте, ако искаш някой да те благослови, нахрани го първо. Ако искаш да придобиеш на някого благоволението, нахрани го първо. Ако искаш мъжът ти
Чакай да видим малко, да се огледа. Вие, жени, ако искате мъжете ви да ви обичат, да ви почитат, нахранете ги. Защо? Има една приказка, казва, че любовта на мъжа минава през... Алелуя. Ако искаш благоволение, нахрани човека, напои го и той ще те... Алелуя. Нямам търпение да ви проповядвам следващата проповед, но това е Божият начин, да знаете. Много често казваме, той пък е толкова стиснат, една чаша вода не ми даде. Па иска да го взема на работа. Как ще го взема в Англия той аз? Той иска да стане заместник пастор, а една чаша вода не е дал, а иска пасторока. Не става. Чуйте, каза, ако дадеш чаша вода в името на Господа, на пророк, какво ще получиш? Наградата на пророка. Ако дадеш чаша вода в името на пастор, какво ще получиш? Наградата на пастор. Ако дадеш чаша вода в името на благовестител, апостол, пророк, учител, какво ще получиш? Неговата награда. Моля? Тоест, благословен, който е върху пастора, ще дойде върху тебе. Много интересно, нали? Чуйте, ако аз като пастор пътувам и проповядвам села, градове и чужбина и водя служение и се моля и служа на хората, вие идвате ли там, където съм аз? Не. Но когато ти ми дадеш чаша вода, когато ти поискам, чуйте, Божието Слово автоматично казва, моята награда за моето тичане ще дойде върху тебе. Ако аз ти дам 5 евро и те благословя и кажа, брат, тези 5 евро, 20 евро, колкото имаш, това е за служението, това е за делото, това където отиваш. Чуйте, Бог ще те благослови според това, което си дал и трудът на пастор ще дойде върху тебе. Ама ти не си отишъл никъде, но си взел благословението. Чак че аз ви проповядвам другата проповед. Казва, ако дадеш една чаша в името на апостол, пророк, учител, пастор, ще получиш неговата награда. Нахрани го. И онази жена нахрани Господния пророк. И той каза сега, ела да те благословя. Събери всички празни съдове, всичко това, което е празно. Имате ли съдове? Празни съдове. Има ли празни? Понеже тази вечер ще приемаме Святия Дух от небето. И за да дойде Святия Дух в сърцето ти, трябва да е празно. Ако има нещо вътре пълно, няма как да наливаш вътре. Трябва да е празно. Трябва да е жадно. Казва, елате при мен всички вие, които сте жадни. Какво каза на самарянката на кладенеца? Каза, ти пиеш от тази вода и ти ожадняваш всеки път. Но каза, ако знаеш кой съм аз, ако ти би знаел, ако имаш идеята, кой съм аз, кой говори с тебе, казва, ти би поискал от мене, би поискал и аз ще ти. Моля? Казва, ти ще поискаш от мен и аз ще ти. Чуйте, ето го начинът, по който ти може да получиш от Бога. Казва, ти ще искаш от мене, но казва, ако ти знаеш кой съм аз. Исус какво каза на тази жена? Дай ми да пия. Казва, дай ми да пия и аз ще те благословя с тази вода, която никога няма да ожаднеш. И казва, ти ще искаш от мене и аз ще ти дам. Той не казва, ще се помисля. Ще видя. Може би не сега. Може би малко по-късно. Ти не заслужаваш. Колко мъже имаш? И онзи, който имаш? И той не ти е. Тази грешница, блудница е тая. Но Исус каза точно на тази жена,
Искай, каза, от мене и аз ще ти. Абе, брат, аз се моля, аз искам от Бога, но май не е Божията воля. Аз искам от Бога, моля се, стоя, постям, но май не е Неговата воля. Колко пъти чувате тези неща? А той каза на тази самарянка, ако ти би знаела кой съм аз, ти ще поискаш от мен и аз ще ти. Ти ще искаш от мен и аз ще ти. Чуйте, знаете ли защо не получаваме? Знаете ли защо не получаваме? Защото не искаме. Пак ще го кажа. Защото ние не искаме. А ние винаги казваме, Бог знае. Ние винаги казваме, брат, аз се моля, но Бог знае. Той знае, но той няма да направи нищо за тебе, докато ти не го поискаш. Ама аз се моля, Бог е Бог, се знае, се виден, се присъства на всяко място. Той знае, че аз ще родя, но чуйте, той чака ти да кажеш. О, Господи, ти знаеш, че щека ми ще роди. О, ти знаеш. Той каза, да, аз знам. И ние знаем, що Бог знае, той ще направи. Не, той няма да направи нищо. Докато ти не, и той ще ти. Колко лесно. Затова книгата Матея 7 глава, стих 7, любимия на всички, казва, искате и, търсете и, хопайте и. Тогава, що не го правим? И чуйте какво се случва. За да излива Бог, той трябва да освободи сърцата ни. Трябва сърцето ти да е свободно, освободено, празно. От какво? Номер 1. Най-големият враг на нашата вяра е страха. Най-големият враг на твоята вяра е страха. Аз вярвам, Господи, че ти ще го направиш. Молиме се, плачеме, ридаеме, кърцаме, покланяме се, видения виждаме, пророчества, апостоли се молят за нас. Викаме хора от чужбина да се молят за нас. И когато свърши цялата молитва и си тръгнем и си казваме, и ще усъмне ли сутринта? Ще се събуди ли отново пак? Страхът е най-големият проблем на твоята вяра. Страх. Ще мога ли да си платя заема? Аз как ще карам Пловдив? Не съм карал много практика. Страхът почва да работи в твоя живот. Страх. Чуйте, Библията казва, Бог не ни е дал дух а Бог ни е дал дух на сила, себевладение и какво? И любов. Страхът трябва да бъде прогонен. Страхът трябва да се отиде, за да може да дойде какво? Вяра, сила. И затова Исус каза, и вие ще приемете. И той какво направи? Духна върху тях. Ама чуй, това не е Деяния на апостоли, брат, 1 глава. Това е Йоанна 20 глава. Той казва, ето, приемете Святия Дух. На Исус не му трябва Деяния на апостоли 1 глава, за да дойде Святия Дух върху тебе. На Исус не му трябва да поканиш Иван, не иди си кой, нали? Не искам да споменавам Иван, за да дойде Святия Дух върху тебе. Той има нужда само да отвориш сърцето си и той ще излее духа си от небето. За да може да прогони страха. Страхът не върши Божията воля. Страхът не върши Божията воля. Стоейки в страх и заключени. Чуйте, когато има страх, ти си заключен. Ти си заключен от веригите на Сатана. Той ти заключва ума, съзнанието, сърцето и той те блокира. Ти си блокиран. Един, с който мислиш, че
някой ще дойде за тебе. Някой ще хлопа на вратата. Помните ли, когато Петър беше заловен? Колко от вас помните с Петър, апостол? Петър? Петър беше заловен и хвърлен къде? В тъмницата, между 4 четворки войници, между решетки, между стражари, вързан с вериги и църквата трепери от страх. Събрани пак няколко души в една стая и те се помолиха за душата на Петър. Се казаха: Господи, ние те молим за нашия брат Петър, дано да не го убият. Дано, Господи, изпрати ангелите да го освободиш. И те ридаят и се молят. И Бог изпрати ангел Господен в тъмницата, развърза Петър, оковите паднаха, стражарите заспаха, всички врати се отвориха и като на сън, преди да го изведе, му каза: обличи се! И Петър се облече, понеже май му беше хубаво там в килията, беше топло. Съблече се човека. Каза: обличи се, препаши се, служи се обувте. И той се забави, понеже като мене трябва да гледа малко прическа, дали са му изгладени ризите. И той каза: бързо, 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 нямаш време! И ангел го хвана за ръката. И го изведе, и го закара пред вратата на онези, които се молят. И ние се молят: Отче наш, който си на небесата, свети Твоето име, Отче наш, който си на небесата, свети Твоето. Дано Петър да бъде освободен, дано Петър да е добре. И Петър, поставен чрез ангел Господен пред вратата, и той хлопа на вратата. И всички: бягай, идват! Идват за нас! И предполагам, Мария отиде и допита: кой е? Кой е? Аз съм Петър. Бягай! Духове се явиха вече. И отново Петър хлопа: хора, пак ще ме заловят, отворете тая врата. И накрая каза: този Петър, наистина гласът на Петър той. Нали се молим за Петър? Петър е дошъл! И когато отвориха вратата, кого да видят? Свети Петър. Петър! Какво се случи с тебе, бе? Ангел Господен дойде, понеже чу вашите молитви, вашите страхливи, плашливи молитви! Чуйте, казва: дързай. Ето сега да ви кажа. Когато идваме пред Бога, как трябва да идваме? Когато идваме пред Бога, как трябва да идваме? С унил дух. Помните ли, когато Лазар умря? Колко от вас помните Лазар мъртъв? Колко време имам? Само да погледна. Свършвам вече. Много отиде. Когато Лазар умря, неговите сестри как дойдоха при Исус? Само ти да беше тук. Само ако ти беше тук, всичко щеше да е 6, той нямаше да умре. Исус какво каза? Не бях ли ви казал, че ако повярвате, ще видите Божията слава? Не бях ви ли учил, че трябва да вярвате? Вярата гони страха. И когато идваме при Бога, пред Бога, ние трябва да идваме как? Унили? Скърбящи? Каза, когато идваме пред престола на Бога, пред престола на Богата, казва, трябва да дойдеме бодри, дразновени, престъпвайки пред благодата на Бога. Щях да го кажа, но ние сме хора, които вярваме в 50-ния дух. Духът на сила. И когато дойде Святия Дух върху тях, какво седна върху тях? Езиците започнаха, шакараба санта, започнаха да говорят. Сила излезе от тях и страхът избяга. И вратите се отключиха. Времето много набързо премина, аз ви проповедам 1 час вече. И каза, мир вам. На еврейско означава шалом. Шалом, шалом, шалом. Знаете ли какво значи шалом? Казва, моя мир давам на вас. Аз не ви давам както светът дава, но казва, аз ви давам мир. И неговият мир е съвършен. Съвършен. И думата мир, шалом, означава бъдете освободени и изцелени, снабдени, изпълнени със сила, помазани и власт от небето. Власт
Затова казва, ето казвам ви, идете в моето име, завършва с тези думи 20 глава. Казва, както аз бях изпратен, така аз изпращам вас. Не ми стига един час да ви проповядам едно кратко слово, но опитам се възможно най-кратък вариант. Каза, както аз бях изпратен, сега изпращам вас. Затова каза, ето Святия Дух. И там вече Бог ще духне върху вас. И Святия Дух, бъдете бързи да приемате Духът на Бога. И Той ще даде дръзновение. Идвайте пред Бога с дръзновение, понеже Той е готов да те благослови. Нека се изправиме, нека благодариме на Бога. Ако ще Бог, другия път може да продължиме, ще видиме и казваме, Отче, ние ти благодариме за това, че ти си добър към нас, милостив и милостта ти е безгранична. И тази вечер отвори заключените сърца, отвори сърца, които са залостени, там където има страх за живота, нека страхът да побегне сега и дойде мир, любов, шалом, life, fullness, all the blessings of His love да дойде върху нас в мощното име на Исус и всички казваме Амен. Да бъде. Сега, докато хвалението идва, ще се помолиме за вашето дарение. Искам да си вземете дарението. Искам да благословите вашето дарение, понеже когато ви благославяте и дадете, отдели, чухте малко, чуйте, тогава чакайте от Господа. Тогава чакайте от Господа. Каза всеки, който посее, каза той непременно ще пожени 30, 60 и 100-кратен. Затова аз съм готов да посея, да дам, за да може да придобия Божието благоволение. Божието благоволение. Божието благоволение. И чуйте, ние строиме ограда, правиме ограда, още изкупът се работи, много неща вече сме купили, но имаме нужда още много неща в църква, които трябва да се направят. Но ние вярваме, ние не се боиме, ние не се страхуваме, но ние идваме с дразновение пред Бога и ние знаем, че всичко това, което вършиме, го вършиме чрез силата на Святия Дух. Он ще каза, както аз бях изпратен, така аз изпращам вас. Бог да ни благослови. Нека пееме и през това време се молиме за нашето дарение и казваме, всемогъщи, благослови онова, което е в ръката ни. Благослови онова, което е в нашите ръце. И ние го даваме с цялото сърце. И знаем, че всичко това, което сееме в Божието царство, ние ще поженеме своевременно. Понеже ти никога няма да бъдеш длъжник на никого в нищо. И затова тази вечер погледни ръката, която не се въздържа да сее. Погледни, че ние не се страхуваме за живота ни, какво ще ядем, но какво ще пиме. Но ние първо търсиме Твоето царство, Твоята правда и вярваме, че всичко останало ще ни се прибави. В мощното име на Исус и всички казваме Амен, Амен, Амен. Нека пееме и да мини нашето дарение. Царствено Христи, с величието си, зарадвай се земя,